Хора, YouTube. Може сте видели в стария канал, направих пак влогче за таблетчето, но сега има нов канал и ще направим за таблета. Сега да почваме. Както виждате, се чува беркяка и нещо. Не знам дали се чува хора тичи. Се мича. Де да знам. Philips е таблета. Android 1 гигабайт RAM. Чай, ето. Чай, фокусира ако мой. Фокусира е. Кук. Ето фокусира, долу-горе. Android 4.1. Така както всеки таблет има. Wi-Fi. Памет карта. За зарядното, USB кабел, слушалки и микрофон. Да, снимам. Philips, пак така, така, там, я знаю, скочи някакви простики. Така, както казах, Android 4.1. Тук пак пише онли. Тук пише също Wi-Fi. Чакай да фокусира. И още какво да кажа хора. Чакай да го видим отвътре. Това се отваря. Те отворихме хора. Така както винаги нещо мекичко има. Те отваряме самия таблет. Те тук някакви модификации на таблета, как се ползва. Тук всичкото. Чай го отваря. Те го гледате. Кога го гледате, то ви някой обикновено. Тук как се теглят неща, Windows, тети букук. Той пак букуци, хвърлям ги на страна. Така, книжки, мишки, кой ги е тия такива? Книги. Така, попутване. Тия кутията. И сега идваме до самото бебче. Таблета. Дан. Ето го. Ето го. Може да се видите ясно така. Бич. Те сега, ето го самия таблет. Чай да дам камерата. Ти. Така е. Ето. Предна камера. Тук за включване има. Ето го така. Така тон колонката. Philips. Кой вика още? Така за усилване. И това не е кейс хора, това е тия от таблета, вижте, не може да се махне. Те от таблета. И капака му и те, вижте. Така чертата може да видите. Това не е кейс. Даже ето вижте. Само че то тук е бяло. Не се вижда, не знам дали фокусира. Вижте как е тук. Не е кейс. И това беше хора. Philips. Чакай самото бебче, ето го. Да видите отзад, TNT, кълчета. И довиждане хора.